Вижда много така несправяне на редица министерства според резултатите, които сега излизат от проверката. Може ли да кажете вашите впечатления? Какви са, запознати ли сте вече с резултатите, които премиера Денков и Мария Габриелова? Нека да ни запознаят с тези резултати, си кажем мнението, иначе имаме наблюдение по всяко министерство през нашите комисии, като дойде времето ще кажем за кой какво мислиме. Добрите ли са влияние, господин Певски, заявихте, че... Може и колегите си вършат работата? Да, ние си вършим също работата. Търгувате ли са влияние, господин Певски? Комисията за защита на конкуренцията е изтекал мандат от преди 2 години. Не е ли време да започне процеса? Не е ли време да започне процеса? Нека да направим така. Един по един да правим въпроси, защото някои колеги пречат да си вършат другите работа. Вие отказвате да отговаряте на въпроси за ПИК, именно за това става този въпрос в момента. Не е ли време да се вземете с подмяна, например, на ръководството на Комисия за защита на конкуренцията, чийто мандат е изтекал, мисля, преди 2 години? Кога ще започне този процес? Той има много изтекли мандати. Нека да започнем да разговаряме за какво става въпрос. Има време, нищо към момента не е толкова спешно. Как виждате времево това време? Не мога да кажа, знаете, че това са сложни разговори. А колко Певски, има ли министри, които са се превърнали в партийни секретари? Според мене това се случва, което е много грешно, а тези министри са мисли на България. Трябва да си вършат работа за държавата и за българските граждани, да работят за хората, не да ходят по мероприятия като партийни активисти. Защото гледам вече, че президентството се е превърнало в централа на партия. Нали? Хубаво е да сменим надписа. Няма смисъл да пече да пише президентството, бе, когато трябва да пише политическа партия 3 март. Видяхме политическите секретари по студията, разхождат се, рекламират си проекта. Радвам се днеска, че успях да извада президента от комфорта му на столчето му и си призна, че става политически лидер. Време е да си регистрира партията, евроизборите идват, и недопустимо да използва президентската институция за офис на партията си. Да излиза от тази сграда, да си наема офис и да почва да работи бързо на терена. Напротив, трябваше да го слушате внимателно. Каза, не може да ни казва Певски с кой ще работиме, с кой няма да работиме. Слушайте интервюто. Те признаха партията си. Партията на това лице се казва 3 март, да излиза от столчето си и да почва да работи на терена. Илияна Йотова скоро също каза, че няма такова нещо. Илияна Йотова, няма да я коментирам. Защо? Но другото лице да си излиза от столчето и да излиза, да че си намира офис и да почва да работи. Че работите с кой да работите, с кой не, господин Певски, и защо разчитате? Ами вижте, само на медиите, които ви осигуряват медиен комфорт, като стана въпрос за комфорта. Са тръгнали по страната и не се среща с гражданите, а с партиите функционери. Благодаря. Има ли проблем с опита в момента? Пак отговаряте само на медии, които ви осигуряват.